Здравейте! В това видео ще ви покажа какво представлява резисторът, един от най-често използваните компоненти в електрониката. Резисторът е един от най-основните и важни компоненти в електрониката. Той има една основна функция – да ограничава или контролира тока, който протича през дадена част от електрическата верига. Това го прави незаменим в почти всяка схема, независимо дали е проста или сложна. Резисторът не създава ток, не го усилва и не го съхранява. Той просто създава съпротивление, което забавя или намалява количеството електрически заряд, което преминава през него. Колкото по-голямо е съпротивлението му, толкова по-малко ток ще премине. Всеки резистор има определена стойност, която се измерва в Оми. Освен това, има и максимална мощност, която може да издържи без да прегрее. Затова е важно резисторите да се избират правилно според приложението. Ако е прекалено слаб, може да изгори и да повреди други елементи. В схемите резисторите най-често се използват за защита на чувствителни компоненти. Например, светодиоди, които могат да изгорят, ако към тях премине прекалено голям ток. С резистор този ток се ограничава и компонентът работи безопасно. Те също така се използват за задаване на напрежение между две точки, за регулиране на чувствителността на сензори и в комбинация с други елементи, като кондензатори, таймери, филтри и генератори на сигнали. Съществуват различни видове резистори. Най-често използваните са фиксираните. Те имат конкретна стойност и не могат да се променят. Променливите резистори, известни още като потенциометри, позволяват настройка на съпротивлението, например за регулиране на звука в усилвател. Има и специални видове, като терморезистори, които реагират на температура, и фоторезистори, които променят съпротивлението си в зависимост от светлината. Фиксираните резистори обикновено имат цветни ленти по корпуса си. Това е код, който показва тяхната стойност и допуск или точност. С малко практика можеш лесно да ги разчиташ, но за начинаещи е удобно да се ползва таблица или онлайн калкулатор. Резисторът е прост, но изключително важен елемент в електрониката. Правилната му употреба е основа за изграждането на надеждни и безопасни електронни устройства. Веднъж, щом свикнеш да работиш с резистори, ще започнеш да ги използваш почти автоматично във всеки проект.